изпитваш най-силния си страх. В себе си не вярваш и те хваща срам, когато всеки ти крещи, че няма да се справиш. Гледай в шибаните им слова, да не се удавиш. Живота е кратък, много питаш ли ме колко? Между 50 секунди, в най-добрия случай 80. Повечето ги е страх да мечтаят и да скочат и живеят си насигурно, докато душата им не умре. Няма страх, няма болка, няма и не мога. Покажи им как се прави после, сами ще ти се молят. Скачай, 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 в най-дълбокото без колебание се мятай. Скачай, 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 постигай си целите, от глупаци не се впрягай. Скачай, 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 в най-дълбокото без колебание се мятай. Скачай, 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 постигай си мечтите, рискувай, щом паднеш се изправяй. Когато на масата няма уважение, а предателството са оставили за тебе жало, тук нататък съвестта няма никакво значение. Няма милост, сервира им студено отмъщение. Нека да е грандиозен техният финал, не е нужно да си мърша или да плетеш интриги. С успеха си и добротата си сразиги, всичко останало оставим го на тях. Без пръста си да мръднеш, ще се изпопукат от тях. Няма страх, няма болка, няма и не мога. Покажи им как се прави после, сами ще ти се молят.